Не му пишете, Боби не търси принцеси, щото вече си има кралица Нетка. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Боби се прибира при Нетка. Кралицата Боби не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Нетка ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Боби не играе с момичета, той вече си има Нетка. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Боби не е играч, той е последното ниво. Нетка го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. душманен ги як ровела. Ма нашти оле те пераве. Душманен ги як ровела. Нетка нашти тересена. Злобарите си лаят, ама Боби и Нетка не спират. кирванът си върви, а слабите остават да гледат. Боби не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Нетка ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.